На вечерието на празника на българската просвета и славянската писменост министърът на отбраната Атанас Запрянов се срещна с ученици от професионална гимназия Иван Аксаков в град Пазарджик. Той се запозна с изследователската дейност на гимназистите, посветена на историята на 27-ми Чепински полк. Специален кът в професионалната гимназия в Пазарджик е посветен на българската бойна слава и чест, а в ученически сборник са събрани материали, посветени на 27-ми пехотен Чепински полк. Полкът е сформиран предимно от населените места на територията на сегашната Пазарджишка област и участва в Балканската, Междусъюзническата, Първата и Втората световна войни. Остава спомените с трагичните събития край Булаир преди 110 години, когато в смъртоносния капан на Снежната Виелица загиват 255 войни, а над 2000 са с измръзвания. Обособяването на училищен кът, който да разказва за славния боен път на един от най-еблементичните български полкове, 27-ми пехотен Чепински полк и неговите герои, ви превръща в създатели и творци на исторически четива. Ако по този начин се пишеха и учебниците по история, то тя със сигурност би станала по-интересна и по-увлекателна за нашите ученици. Така, например, една легенда свързва популярната крилата фраза по времето на Балканската война. Всички я помним, по пет на нож, именно с 27-ми Чепински полк. Не знам дали сте стигнали до тази истина, когато сте правили изследването си. Още в първото сражение с турците, те били прегазени от устрема на българите с тяхното страховито ура и командата напред на нож. Някои от османлиите обаче, които знаели български, в облахата си го възприели като по пет на нож. Това е историческата истина. Пак поради близкото значение на думите, името на полка било погрешно трансформирано от Чепински на Чепкънски. Вероятно, благодарение на този епитет, след това на войниците от 27-ми пехотен полк вече почти не им се е налагало да воюват. Ужасени от техния героизъм и бесен устрем, турците побягвали от позициите си, още щом узнавали кой полк воюва насреща им. Но вие трябва да знаете, че войните носят не само слава и триумф за героите. Вихърът на кровопролитните битки прекършва много човешки животи и променя драстично човешките съдби. По фронтовете на Балканските войни и Първата световна война загинаха близо 200 000 доблестни българи, които бяха цвета на българската нация. Част на тези загинали герои вие сте изследователи и трябва да ги помните. Към тази загуба ще трябва да добавим и хилядите осакатени военноинвалиди, осиротели деца и почернените вдовици, за да осъзнаем мащабите от пораженията, които оставят войните върху българския народ. Едно своеобразно наследство от войните са военните паметници. Когато човек пътува из България, ако носи в сърцето си поне капчица патриотизъм, не може да не забележи, че почти няма селище, дори и най-затънтеното, в което да не е изграден на видно място паметник на героите. А някъде ролята на такива паметници играят чешми, читалища, параклиси и училища. Много интересна е ролята на чешмите, отредени за глътка вода, но всъщност, пиейки от нея, жадният извършва поклон пред подвига на юнашите ни предци. Нито един от тези паметници не е построен от държавата, а със средствата на обикновените хора, събирани в нелеките след военни години. Във времена на глад и немотия, българинът е отделял от залъка си, за да сътвори монумент на признателност. Днес паметниците са построени, а от нас се иска да изградим неръкотворни паметници в нашите души. Историята на българската армия, вълнуващи разкази за действителни събития и славни победи. Поглед назад с поуки в бъдещето. Знание, което ни носи гордост и необикновено усещане за род, съдба и родина. Това доловиха учениците по време на разговора с министър Запрянов. Аз не знае моя род. И когато става дума от това, кой е героя на българската конница, един от нашите следователи, Сприн Дунов, подполковник Озунов, каза: героя на българската конница е от родното село на заместник министър Запрянов, генерал Запрянов, Запрян Ангов Ганев. Аз въобще нищо не знаех. И се оказа, че от моя род и че от рода на дядо ми Атанас Митев Ганев, т.е. на прадядо ми племенник, първи племенник.
И това нещо е забравено от историята, защото той е загинал на Добруджанския фронт и тогава войната е била Първа световна война между България и Русия, и тъй като по идеологически съображения дълги години не се говореше за тая война, че с Русия сме били и във война, не само като наши освободители, но Първа световна война има и такъв епизод в нашата история. Това нещо не е изучавано и по този начин историята се забравя. Това е масово и за много други герои. Затова аз смятам, че това е важно за вас, самите вас, както казах, защото едно детенце, мисля, че от Плевен беше, когато разказа за неговото изследване на неговия род, беше намерило един пръстен, който се предава от поколение на поколение. На този пръстен всъщност е на герой от войната, загинал негов прадядо. Тоест, ние в самата си родова история имаме памет, която сме забравили и трябва да възстановим. Защото ако не си знаем като на едно дърво къде е корена, то това дърво не може да процъфтява. Корена ни е в нашата история, в нашите родове. Трябва да тачим паметта, да я възстановяваме тази памет, и вашата дейност наистина е изследователска. Тя е допринася за попълване на някои бели петна в нашата история. Част от патриотичното възпитание на нашите въоръжени сили сега, вашите, нали, батковци, ако мога така да кажа, войниците, сержантите, офицерите, които служат в нашата армия, няма как да изпълнят дълга си, да имат готовност, ако трябва да жертват живота си, ако не знаят историята на нашата армия, нейните славни победи. Нашата армия няма пленено знаме в цялата ни история. Аз затова се развълнувах, като видях, нали, знамето на 27-ми Чепински полк, защото точно под тези знамена нашите предци са отдавали живота си да изпълнят бойните задачи. Битката при Булаир, споменахте, тя е била ключова битка, и ако ние не сме удържали врага при Булаир, можела да се обърне хода на цялата война. Така е един полк, виждате, с жертвоготовност, с родолюбие, може да промени хода на една битка, на една операция, оттам и на цяла една война. Живеем в трудни времена, когато българската армия, отново като стожер на държавността, има своята роля да осигури териториалната цялост на страната и спокоен живот на българите, каза министърът на учениците. Нашата армия е достатъчно силна в рамките на колективната отбрана на НАТО да осигурим сигурността на държавата, нейната териториална цялост, но също така трябва да бъдем готови, когато се наложи, да влезем във въоръжените ни сили, защото при една война се извършва и мобилизация и всеки български гражданин по член 59 на Конституцията, алинея първа, е казано, че защита на отечеството е дълг и чест за всеки български гражданин. Затова трябва да помним историята си, да бъдем готови да защитаваме страната си. Военният министър апелира младите хора да погледнат сериозно на военната професия като конкурентна реализация, която дава стабилност, достатъчни доходи и шансове за кариерно развитие. Отговори на опасенията им за връщане на наборната военна служба. Пак ще цитирам Конституцията, нали? Алинея 2 на същия член казва, че подготовката на българските граждани за защита на отечеството се извършва по отделен закон. Тоест, ние обмисляме за сега на базата на доброволната подготовка, която съществува, ние наричаме срочна служба в доброволния резерв, на базата на направеното увеличение на заплатите на военнослужащите от 1 януари до година, заплатата на нашите войници, сержанти и офицери е обвързана към средната заплата за страната, което значи, че като социален статус те ще получат достатъчно високо заплащане, което да ги мотивира за честна и предана служба на отечеството. В този смисъл ви призовах тези от вас, които решат да изберат военната професия, офицерската професия, да знаят, че държавата ще продължи да се грижи за своите въоръжени сили, за хората в тях. В този смисъл ние имаме доброволна служба изцяло, професионална армия. Всички сержанти, офицери, войници са доброволно постъпили в армията. Имаме законодателен инструмент, който ни позволява
тези от вас, които искат да се обучат във военно отношение, да придобият военна подготовка, първоначална военна подготовка, може доброволно да постъпят в нашите учебни центрове и в Плевен, и в Велико Търново, където има организирана такава срочна служба в доброволния резерв и ще положите военна клетва също пред бойно знаме, такива бойни знамена, които сега видяхме и във вашата витрина, и ще бъдете на разположение при необходимост от мобилизация да изпълните дълга си към нашата държава. Така че сега с новия финансов инструмент ние се надяваме попълването на армията, което е критично сега, да бъде подобрено, повече хора да пожелаят да постъпят в армията, а по този начин, чрез доброволния инструмент, да не се налага да въвеждаме така наречената не наборна, а задължителна военна подготовка на гражданите. Това е много голям политически въпрос, който ние го изследваме в Министерството на отбраната. Ще ни трябва време да натрупаме, може би една година, да натрупаме статистика от това, като прилагайки новите социални пакети, новото заплащане, как ще се съживи и увеличи интереса за военна служба и да не се наложи. Но, ако в държавата, въпреки всички мерки, въоръжените сили не могат да бъдат попълнени, да, тогава ще трябва да се вземат политически решения и за задължителна подготовка на граждани. Между прочим, много от страните членки на НАТО в момента обмислят същите мерки, а някои държави, въобще като скандинавските страни, те въобще не са примахвали задължителната подготовка на гражданите. Така че това не е някакво изключение, това е една перспектива, която ако се наложи да поддържаме въоръжените сили на задължителен принцип, ще бъде въведено. Но за сега, за вас, като особено тие, които сте абитуриенти, нали, не предстои да ви извикваме на наборна служба задължително във въоръжените сили. Все повече момичета и жени избират армията за свое бъдеще и това е още една възможност за зрелостничките. Въоръжените сили са равнопоставени и войници могат да станат както момчета, така и момичета. Пълнолетни български граждани, ние имаме доста дами, около 22% от армията вече са жени, имаме жени полковници, все още нямаме жена генерал, но имаме от всички офицерски звания, от лейтенанти до полковници вече дами. Така че и за вас се отнася да мислите за военна кариера. Трябва да ви кажа, че по някои ситуации жените са много по-мобилизирани и по, как да кажа, така ентусиазирани при изпълнението на задачите. Имаме вече командири на поделение, където са жени. Замести командира на бригада имаме жена. Военните училища и военната професия дават много възможности за реализация, а освен това изграждат характер и устойчивост. В тези училища, освен придобиването на гражданска и военна специалност, се дава възможност за личностно израстване и разнообразна подготовка. Подготовката, нали, поне стана въпрос за физическата подготовка. Искам да споделя нещо с вас, като млади хора, което е негативно. Около 36% от кандидатите за военна служба отпадат по здравословни причини. Тоест не са годни за военна служба. Много от живота, който се води, нали, стоянето пред компютрите дълго, липсата на физическа дееспособност, спортуване, упражняване, движение, води до някои заболявания. Имайте го предвид. Докато сте млади, докато сте в тази възраст, намирайте време и за физическа подготовка, за спортуване. Използвайте пълноценно тези часове. Във висшите военни училища физическата подготовка е задължителна за нашите курсанти. Така че тези от вас, които постъпят във военните училища, те ще бъдат облагодетелствани, поне ще им бъде осигурено да спортуват. При нас не се спортува за удоволствие, това е част от бойната дееспособност на войника, която трябва да настъпва, да отстъпва, въобще да в една бойна среда трябва да има и физически качества. И още нещо, спорта, колкото да ви е чудно, формира силна воля за победа, което е част от военната подготовка и изграждането характера на военните, т.е. волята за победа. Някои от спортовете са особено ценни, защото те са колективни. Изграждат и колективен подход
нали, изплутяват хората при изпълнение на задачите. Така че това, което прави един волейболен отбор, един футболен отбор, един баскетболен отбор, го прави едно отделение, един взвод, като колектив. И не може да има колективен успех, ако някой от участващите в отбора не е на ниво. Така че апелирам ви и така ви съветвам да спортувате. Това ще ви прави, направи по-здрави, по-мобилизирани, по-амбициозни, ако щете. Не подценявайте спорта. Министър Запрянов връчи сертификати на учениците, включили се в програмата изучаване и съхраняване на традициите и историята на българската армия. И си тръгна с подаръци. Копия от ученическия сборник и икона на покровителя на армията Свети Георги. Всеки нов министър, когато дойде на длъжност, стария министър му подарява икона на Свети Георги, която се поставя в кабинета на министъра и стои докато той е министър. И когато се тръгва, се взема иконата, но подарява на следващия нова икона. Така че за мен е един много, много хубав жест. Светли празници, празника, както споменах на откриването, който предстои, е много, много важен за вас. Това е вашия професионален празник за нашето обучение и за нас. И да си пожелаем успех. Пожелавам ви отличен успех в училище, тези, които завършват, да завършват успешно и да постигнат мечтите си, да постъпят за обучение там, където желаят. Нашите военни училища ще ви кажат добре дошли. Учениците, работили по проекта за 27-ми пехотен чепински полк, ще продължат с обучение и лагер в Националния военен университет Васил Левски в Велико Търново.